и така своевременно видя бял свят. Тези неща са писани така в последните 2 години и половина, да кажем, т.е. в една актуалност, една актуална историчност, ако мога така да кажа. Да благодаря на редактора, собственика на издателство Ерго, Мартин Христов, който издаде пък моята предишна книга с фрагменти Сизиф дали е бил щастлив. И използвам в случая да кажа, ако някой случайно не притежава тази книга, има възможност, нали, да се здобие и с нея. Тоест, ако мога да перифразирам, фрагмент при фрагмент отива. Нали? Така да го кажем. Поисках книгата още в самото начало, това ми е първата книга в такъв джобен формат, предвид и жанра, и за удобството на пътуването. Ръчния багаж, в жабка се побира, навсякъде, в джоб и така нататък. И това не е само в сферата на шегата. Благодаря на рецензентите, нали, съответно, които в различни етапи на ръкописа се включиха и ми помогнаха с напътствия, на доцент Майя Горчева, която е моя, съответно, колежка от Университета по библиотекознание и информационни технологии, на доцент Людмила Миндова, която, както стана ясно, беше моя преподавателка по славянски литератури в Софийския университет. Благодаря на Митко Новков, който, за съжаление, на друго събитие няма как да дойде, но ви поздравява. И благодаря на доцент Надежда Стоянова, която, ако сте малко по-търпеливи, можем да опитаме просто да я включим от моя компютър, защото тя е в Карлово с така бебе, но много така държеше и тя да сподели няколко думи. Мога да ви прочета съответно нещо. Сега няма много да чета, защото ще прочета цялата книга. Малко е тъмничко така. Трябваше да взема една лампа, да от Икея, малката портативна. Може тук, от микрофона няма. Чакай. Така. Градът те избира и потапя в лабиринтите си. Трудно е. В мястото, където душата ти ликува жизнерадостно, да затвориш очи и се изолираш от слънчевата гостоприемност, от приласкаващата маса с покривка, като на село, и водата, донесена от стопанката. Целият средиземноморски юг да обиколя, потопена в зехтин, и да оставям костилки от маслини, като Хензел и Гретел, по пътя на блаженството си. Неподдържани лабиринти от градини пред двореца. Ясни очертания от някогашно величие. Изсъхнал чемшир, розова магнолия, изобилно накланяща се над пътеката. Японска камелия, задължителният евкалипт. Като в родопско село, в което няма дворцови лабиринти, барокови фигури, витражи и прохладен мрамор. Там портокалите са натюрморт в ротиерата на масата, донесени от града. Една екзотика, една оранжева романтика, която свързва две села от двата края на Европа. И още малко в тая романтика. 2 часа разлика в слънцестоенето. В първото кафе и следобедната чаша вино. 2 часа разлика в сенките на посетителите под прозореца. 2 часа разлика, които няма как да се догонят. Балансът на земното кълбо между сутрешното, пронизващо новия ден кафе и премрежената светлина на отминаващия ден. Броеницата, в която всеки край е и начало. Денят и нощта. Нощта и денят. Сега ще ми простите тук за един друг фрагмент, който все пак днес е деня на книгата и
така, интелектуалното право. Модерна и спекулативна подмяна на неумението да се чете, да се срича. Цяло поколение се самодиагностицира с дислексия. Под убедителността на скъпите очила с цветни рамки се твърди, че да се срича е заболяване, с което аудиторията трябва да се съобрази, да приеме като норма. Новата форма на неграмотност на хората екрани, за които прочетената книга е излишен багаж, който няма как да носят. Дислексията с такава масовост показва епидемичните размери на нечетенето, което е заразно, плъзнало от поколение на поколение. Сега ще прочета един фрагмент. Той е така посветен в годината, в която се навършват и 90 години от рождението на нашия много голям поет, световен поет Любомир Левчев. Моля за аплодисменти. Бялата стая. Варосаната стая с заслепяваща сетивата белота. Нощните лампи, като две будни очи, осветяваха съня ми. Гостенка в уюта на една родопска къща. Бялата стая бе топла и приветлива. На зазоряване дръпнах завесата. Разкри се гледка към вътрешния двор с небрежно струпаните камари цепеници. Сепнах се. На прясно варосания перваз забелязах сувенирна платнена торба от стружките вечери на поезията от далечната, повечето от вас не са били родени, 1962 година. Белите стихове в бялата стая, нахлуха сенки, осанки на титани, бялата стая в Родопите, бялата стая от киното, прозорец към отвъдност. Изкуството е сън. Свидетелските очи на нощните лампи в онази нощ помнеха силуетите на апостол Карамите, Методи Андонов, Любомир Левчев. Не избедняваха спомените, а все по-ярка ставаше светлината от гласа, от образа, от вечността. Черно белият спомен в една реалност, в която искаш да потънеш. Съзерцаваш предметите, живели няколко човешки живота и продължаваш ти своето странстване във въображаемото реално, което ни приютява понякога. Съзерцавам звездите, приседнала на столче от бар Астория, преди да се родя и след това догарят въглените от камината. Не беше случайно това с микрофона, само да кажа. Няма нищо случайно. Така, и сега малко на морска тематика за кратко. Пикник на плажа на шезлонгите с прибраните чадъри. Пенливите вълни, като развълнувано вино и на здравица, споделена с гларусите. Тайната вечеря в открито море. Заочността. На колко маси можеш да седнеш? Вселенската трапеза да погълнеш. Хляба си хвърляй по водата. Вино ще се върне при теб. Магично е да се повтори сънят. Една реалност, която разтърсва. Родена на границата, преди въображението да вземе превес. Един сън, който ще повторя наяве. Или една реалност, с която ще заживея като в сън. Благодаря ви.